Здравейте, това е Hotspot, City TV, как се казвате? Никол. Асия. Коя песен си избрахте? Turn Me On на Ники Минаж и Дейвид. Добре, кога ще поздравите с нея? Бояна. Коя е Бояна? Ацева, Бояна Ацева. Коя е Бояна Ацева? Моята най-добра приятелка. Къде е в момента? В Перник. Какво прави там? Еми, седи в тях и учи. Какво? Не знам. По нещо, което се учи в Перник? Ми да, защото сега имаме матури. По-български? Днес беше по-български и ден е по математика. Подготвени ли сте? Аз не. Тя е от Испания. А ти си от Испания? Не, не съм от Испания, но живея там. Кажи ми нещо на испански. Ама нещо по-дълго, да не е само... Как? Всеки казва нещо много кратко. Нещо дълго. И после ми го преведи. Не знам какво. И City е най-яката музикална телевизия в България и в Испания. City TV es la програма más chula de Bulgaria y de España. Съгласен съм с теб.